Здравейте, аз съм Ванеса. Днес ще снимам какво има в чантата ми с сладори. Сладки неща в смисъл. Така, да започваме. Първото нещо е това кроки. Всъщност не знам английски, но всеки е ял такова кроки и ще разбере какво е с играчка. Ето това. Това е кроки, който някои не са го виждали. Мали. Това е една марка Гризли. Може да си го закупите от хранителен магазин 12-29. Така се казва магазина, някой може да не го намерят, но полети на пандичката, златна доброжа. Всеки е ял такива, ама абсолютно всеки. Не познам човек, който да не е такива. Така, ето тези. Всъщност много неща имам да ви показвам, така че ще е доста дълъг клипа. Ето тези бомбони, които има на тези с животинчетата, ето тези. Имам две такива кутийки с животинчетата. Свалила съм отгоре, имаше едни кученца, но съм ги свалила. Такива бомбони на Маша и Мечока, които са от същия магазин Ванеса 2009, тия пакетчета. И моето такова, който не знам откъде, баща ми ги купи. Ето тези. Така. Рафла Споко. Тази Вафла Споко вече тя е нова от тези новите, с 30% повече фастъци. Да продължаваме. Две кроки на Лото пица, това е Лото пица. Това е хубаво. Всеки знае, че мирише гадно, но някой им харесва, но на мен не ми харесва. Мирисът му, че е доста вкусен. Дъвки плодове. Та-та-та! Може да си ги закупите от Kaufland. На опаковката е между тази. Ето това, те бяха закачени за това. Един раб. Не мога да ви кажа дали, не знам дали съм ви излагала, дали не съм, но честно мисля, че от Kaufland. Забрах от кой магазин, трябва да от Kaufland. Да, Kaufland е, не ви лъжа. Сега ви показвам упаковката, за да знаете да не купите нещо друго. Ако естествено искате да го купите, не е на сила. Този чип не мога да го извадя, но ще ви го покажа. Ето този чип с таратор.
с кученцата, бомбонки. Па-па-ра-па-па-па! Ай, мамантенки, дара-дара-да. Чантата с хъс. И другата част на дългите бомбонки е тази. Това е доста дълго. Доста дъвки. Да, много лесно се вадят. Първата дъвка се вади най-лесно. Ето така. Както е първата дъвка. Това всъщност е последната. Само вижте сега. Кошата е отдолу, избутвате нагоре и пакетът се къса и ви излиза. Айде, майка, да прочетем една приказка и да се върнем, че не е добре. Това не бяха всички неща, обаче има още, но имам работа. Затова не мога да снимам друга част, заето съм. А това вече клипа ми от 6 минути. Няма какво друго да ви кажа освен. Чао!